аз съм Кейси Тагър. В момента играя League of Legends с едно момче, което ми каза, че на 15 години също мисля, че не е, защото рейджа. И сега се връщам, той не знае, че го снимам. Боже, беше му го прата после. Съм малко сега ще пускам. Върнах се. Предпамно на Т12, да! Супер игра! Master yourself, master the enemy. We do what we must. Bravo, dai. Ой, хелпер! Ой, хелпер! Ой, квадро телька, сейчас направь телька. Точно так. Да, не дали. Давайте есть, някакво отдачи, но... Нека да сме ги вече. Аз ще играеш сега една ранка. Окей, аз с теб няма да играя ранки, само ти кажа. Йо. Не искам да загубим. Се пускай второто ми игра. Колко имам мана да ги. Extend your senses. Мале, този голям му. Жак. Това ще не това. Някой човек. Гипи мазма. Порджи. Where am I needed? Has destroyed a turret. Find your center. Абе, ще има хлеб. Посвина дойди. Сме разкатали. Ето! Хелп! Да спускам ли ута на това? Давай, вземеш. Enemy has been slain. Уу! Strike firmly. Has destroyed a turret. Аре, пусни си първа да скъмниш. Пусни си първа, бе.
Да, болезни ми тъпи. И хора ще спра за малко когато това. Нека ми Ще ми покажеш като истина почне да рейдва, защото това си леко спокойно. An ally has been slain. Вече да Victory! И хора, това беше от мен. Аз съм Кейстагър. Харесвайте, абонирайте се, коментирайте. И как аз го изкерих, това педерас. Извинете. И да, ще качвам още Майнкрафт клипове. Сега новия клип, който качих, не е много добър. И заради това ще ви се реванширам като кача този и още един на Майнкрафт. Мисля, че скоро ще почвам да снимам и на League of Legends. Ако искате ме добавяйте, ето го името, да. И до скоро.